това бащите на момичетата, забелязва ли си какво става с тях след момичетата, като навършат 15? Стават едни като орел. Почваш Аз да от сега пазиш. съм така по принцип, ама и тя... Ревнуваш ли? Като ми каза, аз фанах си гадже, викам, ще ти лепне един шамар изчезва така. В смисъл, къде на 8 години гадже? Не, гледам да не съм и някакъв консервативен и тако, просто и ги обяснявам неща. В смисъл, аз много я базикам, шегувам я, да има чувство за хумор. И тя е такава като мене. Обича да се базика. И много държа да е така, да не е някаква сухарка така консервативна. И гледам да съм разбран модерен, нали, да не съм такъв и викам, какви сте глупости, гаджета, какво значи това, нали, смисъл, гледай си сега училището, фани си приятели, това. А те гаджета са, нали, задочно. Ти да не си някой строг баща? Не, строг съм, когато трябва. Да. Разбираш, като и казва, прямо опри си стаята не е оправила, мисля, опри си стаята и кам на обяд. Вечерта стаята не е оправена, аз сме правили абсолютно всичко. Да. И стаята, ако не е оправена, тогава ставам строг. Ставаш... Почвам да се сърда, взимам и телефон, не и се карам, не я бия. Да. Не и повишавам тон. Да. Викам, телефона ти го взимам, телевизия няма да гледаш, защото сега да и креща не е моето. Няма смисъл. Не искам да травмирам, просто гледам дали да правя разлика, защото не ми става много жал. Ама тате, аз съм такова, като почне да ми реве. И не мога, разбираш. Майка я наказва с нещо, вика, като е при тебе сега, няма да й даваш това нещо. Викам, да, добре. И не мога, сърцето ми се къса, всички да сладолет, тя да не яде сладолет, не мога. Викам, добре, няма каш на майка ти. Умеквам много, супер много. Значи ти си доброто ченге. Тя това вика, писна ми да ми изкарваш мене лошата. Ама старая се. С майка и в какви отношения сте? С майка и в добри, в топ. Нормални отношения. Да, тя си има, нали, връзка, сега малко по-настрани сме, защото приятели не е окей, нали, с това нещо, не поддържаме комуникация, но сме в добри отношения, разбираме се, ками, виж сега, трябва да я загледаш прямо днес, защото имам ангажимент. И ти колко често я гледаш, ама? Една седмица при нея, при мене. Така се разбрахме. Това е доста често. И 50 на 50 сме си. Да. Ти какво си мислиш, че гледам само събота и неделя? Мислех, че един-два пъти в месеца. Не, няма такива работи. Да, гледаш си. Преди беше повече даже, 60 на 40 за мене. Да. Според зависи и как, ама го направихме седмица за седмица. Как според теб един родител трябва да се опази от това да сбърка? Защото всички родители не се считат ти за първи път. Няма как да не стъпиш да на криво опазиш. някъде. Да. Ако се стремиш да се пазиш, пак ще паднеш някъде. Защото като се замислиш, повечето ни травми обаче като сме големи са от детските моменти. Да. Да. Не мисля, че има как да се опазиш това нещо. В смисъл ти няма как да разбереш, че е грешно, докато детето не ти го каже някой ден. Евентуално. Или